Да. За който не знае, снощи претърпяхме малка авария. Потекла ни водите. Така да го кажем. И с много голям късмет намерихме и това нещо. За 1,50 евро, заедно с това нещо. Това струва 1,50. И не е проблема в 1,50, проблема е, че няма магазини строителни. Снима ли по-време? Да. Така. Така си караме и виждаме един строителен... И сега е туфър. Виждаме един строителен... Абе Силвия, виж, погледнил малко бе, този жълти отзад бе, къв черен кипет гледа бе. Та виждаме зад една ограда кермиди, тухли, тонк, цимент, вар, киреч, един цилен даже бърчевар там. И решаваме да питаме този питане, да е на обоя си взем някъде. Бай Ганю, ще пита какво прави. И спирам аз, понеже разбираш английски, това ми е майчин език, разбираш. И влизам така на бордия. И направо на английски и почвам. И най-стъга кое е най-лошото. Те не знаеха английски. Не че аз знаех, да, ама те не знаеха, че аз не знам. И те говореха на гръцки, аз на английски. Смятай как се разбрахме, обаче си купих това. 19 ми трябва. 19 лече. Така, сега понеже малко ми връзна да шмакваме, ще вземем да направим малко ремонт в момента. Да правим... 20 ли сме? Добре, до 20, чакай. Лимитър не става. Та... Ще направим тук долверката. И... После спагам джапантите и ще им тежко. Добре, и това ще направим. Пуснал съм я. Сега първо ще стегнем това, но не е лошото да снимаш, защото там майчите да снимаш, това нищо няма прави. Даже и смях няма ви прави, аз съм тук да правя смях, нали разбираш. Плащат ми за хубаво. И да не забравяйте просто там в касичката по 5 евро да оставите всичките. Ще трябва да избивам тук частта. Гето е перфектно, бе. Джампър е... След това прави манастир става. Сказах старите хора. Сега, следваща стъпка, обаче вие няма може да гледате, защото първо е тайно. Разбираш ли? Второ е много тясно там и моят оператор няма как да влезне. Така че аз ще сложа смесителя, ще завърта ето това там и след малко може би пак ще се видим. Дай пауза.